Ела тук сега до мене. Хората да не те вярват. Здравейте, вече ме познавате. Обичам като поздравявам да ме подминавате. Пак и пак, като пътен знак. Но слушай сега, my friend, ще кажа една история. Ако искаш, наречи го инцидент. Лятото на 93-та в болницата майка беше пациент. И както си лежах на мамчето корема, си викам, аз съм бас и кретен. Току-що разбрах, че аз съм бил проблема. Сълзите тръгнаха, последвани от някаква суполива хрема. На бял свят да излезна, фана си ме страх. Честно, на докторчетата не им се дадох лесно. И малко поти образувах. Като ме извадиха, леко се срамувах. Заради онова висящо нещо, ей тука долу. Втренчени очи в мен, сякаш продуцирам порно шоу. На ум си викам, продължавай, подиграй се. Уж нали е лято, сякаш беше минус 11. После се стоплих, но както ще да е от ебай. По едно време чувам някой вика Николай. И погледа ми почна да се оглежда. И пъзела почна да се нарежда. Че било е моето име, мисълта в главата ми довежда. Годините като ракета минаха БДГ. Ето ме вече на 22. Сега трябва да работя, да сабота за някаква смешна банкнота. Баси сложната дилема. Най-яко си ми беше в на мамчето корема. Просто няма друго какво да кажа по тази тема. Ай, пак